Защо ме следва? Или аз следвам нея? Какво ли имаше в нея? Един ден, докато бях навън, се огледах и беше там. Кой я остави? Защо беше там? И защо изчезваше сама? Истинска ли е или илюзия? Много въпроси без отговор. Понякога тя беше просто там и не й обръщах внимание. Исках да видя какво се крие в нея, но нямах кураж да проверя. Минаваха ден след ден. Кутията превземаше съзнанието ми. Край. Време беше да преодолея страховете и съмненията си. Отидох смело до нея и я отворих. Вътре имаше някаква малка невзрачна хартийка с надпис «Живей!» и някаква светкавица просветна в мен. Замислих се. Какво ли значи да живееш? Съществуваме или живеем? Аз живея, но често не забелязвам нещата около мен. Хората, които ме заобикалят. Аз мисля за бъдещето, но не забелязвам настоящето. Сляпа съм за малките радости от живота. За разходките в парка, за хубавите книги, за природата. Сещам се още как Георги Марков говори в едно свое есе за една епитафия върху надгробен камък. И да те е имало, пак те е нямало. И така време е. Започвам да живея.